Какво става, когато един град е толкова богат и самодоволен, че след разрушително земетресение отказва дори помощ от императора си? А когато един народ мисли, че няма нужда от нищо освен пари, какво губи всъщност? Днес ще влезем в мълчаливите руини на Лаодикия, древен град, който Исус нарича хладък и сляп. Но това не е просто история за едно място. Това е история за възход, проклятие и падение. Дори и разрушен, този град омагьосва, но и служи за предупреждение. Искате ли да ни придружите в нашето пътуване из древна Лаодикия? Ще видите градовете на една загадъчна изчезнала цивилизация, оставила красиви следи в сърцето на днешна Турция. Да започваме! С желанието да се докоснем до изчезнали цивилизации и да открием легенди, свещени места, магии и проклятия, ние започнахме своята екскурзия в днешна Турция. Бяхме виждали местата на снимки, но нищо не ни беше подготвило за енергията им. Някои от тях ни омагьосаха с приказна красота, а от други не ни се тръгваше заради силното им въздействие. Дори огромните тълпи от туристи не можеха да унищожат това усещане. Започнахме своето пътешествие от Хиераполис, но ще започнем клипа с най-мрачно послание, което е много актуално днес – Лаодикия. В красивата зеленина на пролетта, между малки селца в днешна Турция, като спомен за богатствата на отминали империи, лежи Лаодикия. Не просто древен град, а предупреждение вписано в Библията. Гледката на белите мраморни колони на фона на синьото небе и каменните улици, помнещи векове и империи, е зашеметяваща. И вдъхва толкова респект към огромните възможности на предците ни, че почти всички туристи, с които се срещнахме, снимаха и разглеждаха тихо. Но ще ви разкажем как този град е записан в най-мрачната част от Библията, а именно Откровение. Градът е основан около 253 година преди новата ера от Антиох II Теос на мястото на по-старото селище Диосполис и е кръстен на неговата съпруга Лаодика. По-късно попада под властта на Римската империя и именно тогава достига най-големия си разцвет. Става финансов център, има собствена монетна система, текстилен занаят и дори медицинско училище, известно с очните си мехлеми, които лекували зрението много успешно, което всъщност било част от храма на бога лечител Мен. Долината, в която се намирала Лаодикия, била силно вулканична и земетресенията не били рядкост, като понякога нанасяли значителни щети. След подобно разрушително земетресение, Лаодикия от гордост и високомерие отказала финансова помощ от императора и градът бил възстановен с доброволни дарения от нейните граждани, при това по-величествен отколкото бил по-рано. Но дори богатствата не успяват да го спасят. В началото на 7 век, след поредица от разрушителни земетресения и политическа нестабилност, Лаодикия е изоставена. Никой не се връща да я възстанови. Останала е само тишината. И едно предупреждение, което отеква и днес. Но да видим и него. В Лаодикия е една от 7-те църкви, към които Христос отправя послание чрез Йоан в Откровението. От всички, именно тя получава най-суровите думи. Зная делата ти, че не си студен нито топъл. Де да беше ти студен или топъл? Така, понеже си хладък, нито топъл, нито студен, ще те изхвърля от лоното си. Понеже казваш, богат съм, забогатях и нямам нужда от нищо, а не знаеш, че ти си окаяният, нещастен сиромах, сляп и гол. Посланието е пророческо, защото градът загива, но оставя след себе си величествени останки, които нашепват за богатство, разкош и изумителни възможности. Гибелта на града не е просто факт от историята, това е отражение на духовно състояние. Град с външна слава и вътрешна празнота. Хладък, не горящ от вяра. Не изтръпнал от страх, просто безразличен и именно за това осъден. Днес, когато ходим из останките й, виждаме спокойствие. Камък върху камък, арки без покрив, улици, по които вече никой не минава. Но в тази тишина има нещо неспокойно, нещо, което все още шепне, защото Лаодикия е град с послание. И то не е насочено само към хората от миналото, а към всички нас. Лаодикия е повече от руина, тя е символ. Огледало, в което се виждаме и днес. Защото въпросът остава: горим ли за нещо? Замръзнали ли сме от страх? Или просто сме безразлични? Осъзнаваме ли, че парите, суетата и външния блясък
няма да ни спасят от саморазрушението. Дали в опити да трупаме материалното не сме загубили себе си и не сме обрекли децата си на празнота? Търсим ли себе си? Вярваме ли в нещо? Защото след нас дори няма да останат красиви сгради и вечни пътища. Никой няма да посети останките от днешните бетонови джунгли. Не искахме този клип да става мрачен, затова ще го завършим така. Ако имате път към Памуккале и Хиераполис, наблизо до тях има руини на красив град и неговата разрушена църква. Посетете ги. Всеки досег с миналото е надежда да се вгледаме в себе си и да поправим бъдещето. А Лаодикия, такава каквато я видяхме ние, е приказно красива. Това беше първата част от нашето пътуване. В следващите клипове ще научите за град, разрушен от черната магия, за място, където се отварят вратите на света на мъртвите, за свещен ритуал, при който жрица се слива с божество и носи неговите думи при хората, и за гробници, от които орли носят душите към безсмъртието. Абонирайте се за канала ни и натиснете камбанката, за да не пропуснете нашите магии и легенди от древна Ликия. Ако имате време, вижте и другите ни клипове. Ако сте харесали този клип и искате да ни помогнете, поставете палец нагоре и коментар. Така ще помогнете на канала ни. Довиждане и не забравяйте, че само от вас зависи да направите от живота си магия.